В неделя може да видиш много и различни неща в Барселона. Например, затворени улици за колелета, булки по улиците и много-много хора, много слънце. Тази неделя се отправих към Кастел де Фелс на гости на приятели и вижте как изглеждат къщите там. Много по-различно от Барселона. Обикновено имат басейн, ниски, с дворове. След това се разходих из Сичес на по-малко час от Барселона с влак или автобус. Може да се стигне и е едно прекрасно местенце, като в неделя наистина има много хора. Ако не обичаш тълпите, може би е добре да го посетиш друг ден. Плажът е много плитка водата, всъщност и е много добре за деца. Оцелих и такъв ден имаше изложения с цветя, Corpus Sitges, нещо подобно на това в Жирона. И беше много красиво, интересно да се види и това в Sitges. След това във влака се насладих на приятна книжка и в Барселона на връщане пък на прекрасни сгради, които виждам много пъти, но не спирам да се удивлявам и отново вкъщи.